Така. Всички условия имаме, за да започне часа ни. Звънеца се чу. Започваме работа. И за настроение малко в Рима да започне. Днес, в този ден и час, сме се събрали тук в клас, така наречените безразсъдното детство и разсъдливата зрелост. Поканих и нашите родители да дойдат, водена от убеждението, че детството не винаги означава ученик, а зрелостта не винаги означава учител. Нередко те се сменят местата и двамата са прави. Но едно е вярно за детството, а друго е вярно за зрелостта. Всяко време си има своята истина и само мъдростта ги събира в една. Сега направо директно към темата на нашия урок. Написана е на дъската отговор на житейски въпрос. Това е тема от нашия учебник по български език. Защо? Кажете, защо според нас, според вас, тази тема е много важна. Отговор на житейски въпрос. Райче? За да се познаем, да научим повече за себе си, според нас какво е нужно за живота. Какво е нужно за живота? Друг. Защо е важна темата? Отговор на житейски въпрос. Ясно е, че това е урок, това са уроци, това са часове. Това е, вида на урока е за развитие на речта. В тази рубрика са тези уроци. Те ни подготвят за какво? Банко? За живота по-напред. Те ни подготвят за живота. Какво е житейски въпрос? Какво е житейски въпрос? Кажете. Яна? Въпроси, които ще ги срещаме в живота. Да. И въпроси, които проистичат от нашия живот. Тоест, вълнуват такива подобни въпроси, вълнуват много хора. Когато в устна или в писмена форма изразяваме и защитаваме наше мнение по поставен въпрос, казваме, че създаваме съчинение, разсъждение, отговор на житейски въпрос. В началото ще направим една уговорка. Днес няма да оценяваме отговорите като правилни или неправилни. Днес няма да има грешни твърдения. А как ще ги оценяваме? Какви твърдения? Недоказани, неаргументирани и неубедителни. Неубедителни, незащитени. Няма да ги определяме. Това е грешно, а това е правилно. Житейските въпроси, те са много шарени, много пъстри, простички, по-сложни, ежедневно и малки и големи хора се срещат с тези въпроси. И затова тук в училище в 5-ти клас е добре да добием знания и умения да отговаряме на житейските въпроси в устна или в писмена форма. Какви умения, какви знания трябва да натрупваме в нашите часове? Какви умения трябва да имаме, за да се подготвим, да се справяме с житейските въпроси? Хайде, знаете, през едно. Творчески умения. Трябва да имаме творчески умения. Миша? Богат речник. Да, богат речник трябва да имаме. Ванко? Също трябва да сме грамотни, за да може да напишем правилно. Да, трябва да сме грамотни. И в устната реч трябва да проявяваме грамотност, и в писмената. Да бъде грамотно.
отговора на житейски въпрос ние учихме за неговата структура. Трябва да умеем да го структурираме. Всички знаете частите. Хайде, смело и другите. Габи? Първата част е увода, Да. където казваме самия житейски въпрос. Поставяме го. Така. След това следва тезата. Това е основното ни питане. Твърдението ни. Така, следващата част. Следващата част е аргументирането, където доказваме нашето мнение и го защитаваме. И след това следва извода, където си правим извод на нашето мнение. И отговор на житейския въпрос. Да, изводите. Едно обобщаващо изречение. Откъде ги взимаме тези доказателства? Какви са доказателствата? Откъде ги взимаме? Иванко? Взимаме ги от живота. Може от приятели, или от нашия. От нашите наблюдения върху живота. Попадаме ежедневно в различни житейски ситуации. Ако на нас не ни се е случило, то на някой друг и ние си правим изводи. Сега ще ви разкажа една приказка и вашата задача ще бъде да определите кой житейски проблем поставя тя. Веднъж жител на една далечна планета, наречена Познание, се приземил със своя кораб на нашата планета в една гора до едно езеро. Срещнал едни ловци и започнал да ги пита за езерото, от какво е направено. Те му казали, че от вода. А той попитал, какво е това вода? Единият веднага отвърнал, водата е нещо полезно, добро, напоява, мие, чисти, съживява. Обаче друг веднага го успорил. Не е вярно. Водата залива, наводнява, дави. А това какво е? Посочил извънземния един запален огън. Един ловец веднага отговорил. Това е огън и нещо добро. Топли, с негова помощ си приготвяме храната, задвижва машини. Друг обаче веднага казал, не е вярно. Огънът не е добър. Той изгаря, той убива. А това какво е? Посочил гостът земята. Тя ловецът отговорил, това е земята. А тя каква е? Каква е земята? И единият от ловците отговорил, земята е добра. Това е нашият добър дом. Дава ни прехрана, изкопаеми, горива. Не е вярно, обадил се друг. Тя ни затрупва с свлачища, вулкани, събаря къщите ни с земетресения. Гостът попитал, а за вас кое е зло? И ловците отговорили, болестите и болките. Обаче един веднага възразил, не е вярно, след болестите ставаме по-здрави, а болките ни правят по-силни. А кое е добро? Попитал гостът от другата планета. Да помогнеш на някого. Много убедено отговорил един от ловците. Не е вярно, извикал друг. Така не му позволяваш да се справи сам. Объркал се жителят от другата планета и си тръгнал. Върнал се на своята планета и разказал за жителите на Земята. Обаче ще прекъсна. Кой е житейският проблем, който поставя тази приказка? Кой е житейският проблем? Другите? Един така, друг така. Това е добро. Не е вярно. Не е добро. Мони? Кое е последно? Добро ли е, зло ли е? Ама ето. И първият отговор, и вторият от друга планета разказал. Това разказал.
че хората на Земята имат свободата да изберат своята гледна точка за нещата. Кое е добро, кое е красиво, кое е добро, кое е лошо, кое е красиво, кое е грозно. Това зависи от гледната точка. И аз бих искала вие днес да се активирате и да изразите свободно, аргументирано свои гледни точки по различни житейски въпроси. Миналия час вие отговорихте на този въпрос. Кои са житейските въпроси, които са интересни, важни за вас? И се групирахме около няколко въпроса. Първо отговаряхте на въпроса наказанията. Нужни ли са? Има ли полза от наказанията? И по този въпрос написахте първото съчинение, за да свикнете, да разберете структурата на текста отговор на житейски въпроси. Много шарени бяха въпросите, които ви вълнуваха, и аз в тази част на дъската съм ги записала. Ще ги прочетем. Хайде се, ако първия въпрос. Кой е? Съветите нужни или досадни? Ицко? Втория. За комплиментите и обидите. Деви? Кое е добро? И Митко? Правилата нужни ли са? Нужни или не? Или не. Спрях се на тези въпроси, защото мисля, че са много важни за нашия клас. Много са актуални и смятам, че като ги обсъдим, може някои от проблемите си да разрешим. За наказанията, това не е написано на дъската, но наказанията, съветите, за правилата, много говорихме. Този въпрос е важен за вас, защото най-често вие сте обект на съвети, който където ви срещне, дава ви съвети. И тук, и вкъщи. Така ли е? И за това така формулирахме нужни или досадни. Кой ще вземе отношение със своето съчинение да прочете това, което. Само да уточним, че имаше за нашите гости. Бяхме се разделили на групи по номера. 1, 5, 6, 10, за да се получи разнообразие, да се слушат различни теми. Всички теми да бъдат обхванати. Хайде, Дани, за съветите. Нужни или досадни? Съветите досадни са. Всички възрастни ни заливат непрекъснато с много съвети. Родители, учители и приятели ни съветват всеки ден. Те го правят, защото ни обичат и мислят най-доброто за нас. Разбирам това, че съветите са полезни, но понякога стават досадни. Понякога не слушам много хората, и които ме обичат, ме обсипват с хиляди съвети. Тогава явно не мога да осмисля всичко, което ми казват. И сякаш изключвам. После осъзнавам, че са били прави и съм внимал. И взимам поука от съвета. Хората, които ме обичат, винаги дават полезни съвети. Ние само трябва да се слушаме в думите си. В думите им. Така. Чухте него като мнение и предполагам, усетихте, че се преплитаха двете тези, колко са полезни, защото ни се дават от хора, които ни обичат. Но на моменти досадни и аз изключвам, каза той. Добре. Кой ви дава най-много съвети? Плами? Родителите. Най-много съвети. Жани? Да, и аз съм извор на съвети. Така е. Кой друг по темата? Има. Ники? Баба. Баба също. Бабите тия любвеобилни наши близки
с много съвети ни обсипват. Кой беше също по тази тема? Дебито. Аз съм писала за най-добрият съвет, който съм получила. Най-добрият съвет. Да. На 14 февруари моята класна ръководителка донесе кутия. Тя каза, че в нея има снимка на ученика, който обича най-много. Всички ние в клас затаихме дъх, питахме се кой ще да е той. Госпожа Цветкова започна да ни вика един по един. Всеки видял какво има в кутията, се усмихваше лъчезарно. Дойде и моят ред. Оказа се, че в кутията има огледало и аз видях собственото си отражение. Тогава разбрах какво искала да каже нашата учителка. Всеки от нас е нейн любимец, който обича по-своему. Тя ме научи, че всички са добри и трябва да бъдем толерантни един към друг. Така, беше наистина това ще остане много хубав спомен и за мен, и за вас, и се радвам, че за това Дебито е написала. И аз и други неща казах след като се видяхте собственото отражение в огледалото, какъв съвет ви дадох, какво да правите и какво да давате. Рече? Да се обичаме и да даваме любов на другите. Да даваме обич. И като даваме обич, Да сме щедри. да сме щедри на обичта, на внимание. Да? И да ми се връща също. Така ще ни се връща. Обич и усмивка. Ако дадем, ще получим. Така, за съветите сигурно има още, но нека и за комплиментите. Защо се наложи това? Темата започнахме в частна класа, защото едни грозни думички бяхме започнали да се разменяме. Включвам и себе си като част от вас. Няма как да се дистанцирам нито от добрите ви прояви, нито от лошите ви прояви. И затова реших, че тази тема, спряхме се на тази тема да помислим за комплиментите и обидите. Кой имаше? Тук трябва да се от 6 до 10. Да. Ивон? Комплиментите и обидите. Добрата дума не бива да се пести. Един искрен комплимент и чудесно начало на всяка среща не изисква усилие, но постига много. Трябва да казваме комплименти по-често и на всеки, който ги заслужава. Всеки се чувства добре, ако някой иска да му каже нещо приятно. Топлите думи поддържат положително отношение в нас и ни карат да отговорим на едно добро дело със същото такова. Хубаво е да не пестим добрите си думи за някого. Един комплимент може да ни накара да се чувстваме добре и да общуваме с удоволствие. Направихме една игра. На бял лист хартия написахме по 3 добри думи за себе си. Четейки, всеки от нас трябваше да познае кое дете стои за тези думи. Това ни научи, че всеки от нас има нещо хубаво и добро. Научи ни, че добрите думи не обиждат и не нараняват. Научи ни, че като поднесем с уважение всичко, което имаме да кажем, печелим добро отношение и не нараняваме нито себе си, нито някой друг. И тук съм написала поговорка: блага дума, железни врата отваря. Това ти е заключението, че блага дума, железни ти отваря. За комплиментите. Така, и ние говорихме доста за тях. Решихме, че те ни правят щастливи, по-добре комплимент, колкото обидна дума. И обаче някои ситуации ме навеждат на мисълта, че още тази тема трябва да я продължаваме, защото не ни се получават. Иначе коментираме, аргументираме се колко са нужни комплиментите, но обидните думи се произнасят много лекичко в нашия клас. Сега, знае, че има и други, които ще искат да се чуят. Но нека да направим нещо друго, една друга задача да изпълним. После и още една, да разнообразим нещата и да ви събудя. И после отново може да се върнем към тези много важни житейски въпроси. Сега, следващата ни ситуация каква е? Това е
ще ви поставя един важен житейски въпрос, който е важен и за вас, но и за големите хора, за възрастни. Какво е щастие? Какво е щастие? Тук вече аз не искам да правите нито писмен отговор на житейски въпрос, нито устен, а искам само теза, сещане и представа за щастие. Но нека да запишем на дъската това, което вие смятате. Думите, които създават такива асоциации. 3 ръчички са вдигнати. Дали ще успеем всички да пишат? Ето, маркерите са там. Излизайте до нея. И казах ви, че може не само думичка, а да донесете от къщи, да подготвите рисунка, изрезка, снимка, нещо, което показва вашата представа за щастие. Ако имате, ето в тази част ви залепете нещата. Сте се осъзнали. Да навътре бързо. Тук е написано приятелство. Ивон, кайде моли, идвай. Иска ли някой родител да се включи? Да видим как са близки ли са представите за щастие. Аз също ще напиша. Силно. Малко. Я да видя тук какво представите им. Добре. Ето е тук. Ето ли маркерите? На когото му се пее, може и да пее. Вие обичате. Хайде и децата. Ето, майката на Ванка каза, ама ти го написа. Колко се прилича? Представи се. Хайде, децата. Този житейски въпрос. Какво е приятелството и колко е важно и от какво зависи? Това е тема, която на вас е доволка позната. Дай ни какво искаш да пишеш ли? Свободна е дъската, марки. За приятелството трябва да се бори. То е свято като хляба. Така. И можем да приключим, когато пламето ме пише. Щастие. Да, напишите. Написаха ли вече?
Ето вече случи се няколко пъти, че ама то вече е написано. Значи, представите за щастието на хората съвпадат. Различни са. Всеки има своята различна представа. Някой може да ги свърши с материалните неща. Я да видим вие с какво. Приятелство, забавни игри, успех. Щастието е в успеха. Семейство, късмет. И училище има. Щастието е в училището. Самата Престо е написала училище. Нали, това са думички, като чуете думата и вече асоциации. Защото аз мисля, че в училище има всичко. Има успехи, има похвали, има приятелство, има забавни игри. Всичко е една дума. Училище, браво. Разходки също. А сега да видим какво написаха родителите. Щастието е в семейството. И там, където някои донесоха снимки, на които е изобразено щастието, точно това се вижда. Здравето. Човекът е щастлив, когато е здрав. Здравето като най-голяма ценност. И аз се написах най-отдолу пък нещата, които мен ме правят щастлива. Щастлива съм на работното си място, на работа, професията ме прави щастлива. Щастието е в човек. Човека до мен и в деца. Както искате, така го разбирайте. Деца около мен. Това е щастието за мен. Да погледнем многото снимки, които донесохте. Интересни са, защото някои от вас са твърде малки тук, в парка, на плажа, в снега. Тук има и нашия клас, кой го донесе Престо. Целият клас с мен на рождения ден. Ето тук едно семейство, друго семейство. Ето тук други страхотни сте. Може и да си ги оставим тези снимки. Ако не искате да ви върнете в албумите в къщи, прекрасни са. Ето това е щастието, което трябва да се пази. Така, минаваме бързичко към следващата задача. Така, друг житейски въпрос, който е важен за всеки. За какво мечтая и в какво вярвам. Това е също въпрос, който вълнува и малки, и големи. И пак могат да се включат и родителите. Дани беше приготвила едни лодки, случайно, може би бяха за идеята. Не на листчета да си напишете, пак ще бъде теза, няма да бъде съчинение. За какво мечтая и в какво вярвам. За да стане по-бързо, аз преди часа ви раздадох лодките. Дано всички да са разбрали и да са написали на лодката в какво мечтая и в какво вярвам. И пред родителите има, ако искат и те да напишат. Аз обаче пропуснах, няма да мога сега да пиша, за да можем бързо да вървим нататък към изпълнението на задачата. Какво искам да направим? Всички лодки попълните ли? Да. Добре. Няма имена, нали? Сега, лодките, искам да ги съберем, да ги объркаме така, хубаво. Дай поне поредици, нека да е съвсем, дай от тук лодка, от тук е така. И събираме разбъркано. Така, да не се получи някой собствената лодка. Хайде и някой друг да помага. Ставайте. Деви, събирай. Дани колекцията. Дани, мога да ти дам да ги съхраниш тези лодки. Това са вашите мечти, вашата вяра. Всеки вярва в нещо, всеки за нещо мечтае. Така, и тези, които останахте прави, разбрайте ги сега. Жани, ти от тук ли ги взе? Жани и Райче. Там, значи, ги раздавайте.
Всеки трябва да получи чужда, по възможност, чужда лодка. И сега ще ви кажа какво ще направим. Ето. По-бързо да пристигне. Който получи, нека да погледне, да прочете, защото може да... Твоето ли е от всички лодки? Точно. Жани, дай да разменим, че на Ванко. Ето. Всеки получи ли? Дебито има ли? Някой да не е получил. Ето. За себе си. Твоето ли? Мисля, че е на Иван. Да ли? По почерка. Ти си познават почерците. Ами, защо останаха? Наберем баба и наберем. Писали. Добре. Дайте, ами ако остане свободна, и аз мога да прочета нещо. Целта, има ли попълнена? Целта беше, тук беше оставено за новото. Сега, целта беше всеки да си напише. 2 думи трябва да има. За какво мечтая, в какво вярвам. И анонимно, защото сега явно четете това, което някой друг е написал. Може би няма да успеем всички да прочетем. Ще прочетем няколко и всеки си мисли. Това отговаря ли на неговата мечта? Така в по-широк смисъл. Вие сигурно нямате една само мечта. На неговата вяра и надежда. Това може ли да се каже, че е и негова вяра и надежда? Дайте първия. Митко, я прочети? Аз мечтая светът да бъде пълен с разбирателство и толерантност. Вярвам в силата на доброто. Прекрасно! Прекрасно! Който го е написал, Митко, това на теб допада ли ти? Да, не си го писал ти, но това може да се каже, че дете го е писал, не е родител. Браво, много добре. Разбирателство и толерантност. И вярвам в доброто. Браво! На другите, какво ще кажете? Допада ли? Вие имате ли такава мечта, такава вяра? Да. Друг кой ще прочете? Бързичко. Всички искате да четете, но няма да... Ники, дай. Аз мечтая всички хора да са добри и да няма престъпления. Вярвам в приятелството. Вярвам в приятелството. Хареса ли ви това? Мечтата, вярата. Допада ли ти на тебе това като твоя мечта и като твоя вяра? Ами да. Да, разбира се, категорично. Мони, кажи ти какво? Аз мечтая в човек, който никога няма да ме предаде. Аз вярвам в щастието и добротата. Щастието и добротата. Мечтая за човек, който никога няма да ме предаде. Мони, допадат ли ти такава мечта? Така каза Мони. Така. А на вас, другите? Да. Всички искате. И аз си ги погледнете още веднъж. Това и ваши мечти ли са? Да. Имате ли, Силве, на дете ли се падна? Да. Мечтая, че сте много места и да Бог. Да. Това може ли да бъде и твоя мечта, и вяра? Да. И защо го направихме това? Тази задача. За да ви покажа, че хората се приличат много по своите мечти и по своите надежди. Приличат си, защото всички мечти и всички надежди какви са? Какви са?
всички мечти, всички надежди. И заедно ще отговорите. Някой се осмели. Добри! И хайде сега и другите, активирайте се. Какви са винаги мечтите, надеждите? Мотивирани. Думичката е хубава, но не е точен отговор на въпроса. Мечтите ни мотивират да ги достигаме, активират ни. Мечтите са какви винаги? Добре, винаги са хубави. Хубави, разбира се. Хубави, прекрасни, добри. И за това мечтите на хората и надеждите съвпадат много често. Това, което един мечтае го и друг, и трети, и следващ. И това свързва много хората. Техните мечти и надежди. Сега ще направим един мост към литературата. Литературата е много мощен предмет. Велик. Защото? Не защото аз го преподавам, аз го обичам безкрайно много този предмет. Но е такъв предмет, чрез който учейки се възпитаваме и възпитавайки се учим. На дъската, за да припомня, написала съм последните 3 произведения, които учихме. Те от тях можем да изходим. След като сме работили върху 3, можем да се дистанцираме и да помислим какви житейски въпроси поставят тези 3 произведения. Внимавайте, защото това ни подготвя за следващата домашна работа, която ще остане за ваканцията. Главатарят, който искал да плени месечината. Върху това произведение най-малко работихме, но вие се ориентирахте много бързо. Кой? Имам 2 минути. По часовника. Щях да свърша. Главатарят, който искал да плени месечината. Кажете, житейския проблем, който поставя. Той не е един. Казвайте. Деби? Може ли алчността, съвестта и щастието да бъдат заедно? Да, от един покрив. Това го записахме като кои пороци са осъдени. Алчност и завист могат ли да живеят под един покрив? Така. Друго, ако искате към следващото, легенда за Рома, какъв житейски въпрос проистича от това произведение? Легенда за Рома. Да подскажа ли? От какво се отказва Рома? В името на какво? Къде е отишъл да живее той? Миша? Любовта или богатството? Да, любовта или богатството. Любовта. И да следваме, следвай сърцето си. Искам да... Това ще е много интересно и за родителите, такъв поглед към живота. Над заглавието легенда за Рома, каква мисъл, каква мъдрост имаше? Преси? С любимия под храста е дом. Много мъдро. С любимия и под храста е дом. Хайдути, това е творба писана през Възраждането, но и оттам проистичат житейски въпроси. Вам се кой? Също се за това, дали трябва просто да седим да не правим нищо по робството. За бездействието. Това го добави робството през Възраждането. Ако пренесем днес, аз, например, бих ви поставила такъв въпрос. Какво е смелост? Не говорихме толкова много за Чавдар, колко е смел и се разбунтувал срещу робството. През Възраждането представата за смелост е една. А днес какво е за вас смелост? Ето, на тези въпроси. Аз ще ги формулирам точно и ще ги пусна в нашата група. И избирате един от въпросите и правите съчинение отговор на житейски въпрос, като вече следвате структурата на съчинението. Благодаря ви, деца.
Мисля, че можете и още по-активни да бъдете, но виждате ли как, когато времето е точно, трябва в определено време, определена работа да свършим. И затова нямаме време. Всеки трябва да си има своите отговори върху житейските въпроси. Всички бяхте единодушни, че правилата са нужни, комплиментите са хубаво нещо, а продължаваме по някъде на часовете да ги започваме с това редно или нередно е. Нещо си. Слагам точка на днешния урок. Браво! Приятно! Останете при нас! Хубаво беше! Благодарим ви много, прекрасни сте. Продължавайте така и вярвайте в доброто и мечтайте. Благодаря да кажа само няколко думи, че днес завършва едно ходене по класовете, за да видя как работят колегите. И съм с впечатлението, че в училище работят много качествени колеги, но определено госпожа Цветкова е една от най-добрите. И вие ще кажете, но аз мисля, че не само този урок е така построен и така изнесен, а много често уроците в клас, когато няма гости, също приличат на този.